Здравейте, немигащи! Докато някои хора се излежават по плажовете и обикалят по баровете, други правят филми. Или тренират. Яко е да си на плаж. Обаче още по-яко е да гледаш филми на плаж. Или близо до него. Благодарение на Кино Лав лято 2017-та, всички тези неща могат да се съчетаят. Половината ни турне премина повече от успешно. Под бурни аплодисменти и много-много усмивки. А ако магията на късто кино все още не успява да скрапчи, имат още 5 възможности. Следващата ни спирка е на 7 август на плажа в градина. А, и като казах плаж, мерси. Яко, а. Повече информация на NoBlink Media. И не мигайте пред българското кино.